Всичко, което имам, ми напомня за някого. Когато бях малка, се събирахме с семейството ми по празници и аз най-много обичах да си говоря с мама. Тя всеки път ми даваше по нещо, за да запомня случая и да го свързвам с предмета, като сефирна сребърна пайжина. Винаги съм се опитвала да приложа това и върху хората. За всеки човек в моя живот се опитвам да запазя по един предмет. Странно е, но около мен има само предмети, свързани с теб. Може би затова въздишам толкова много на това писмо, но си мисля, че може би то е единственият предмет, който ще ти остане от мен. А ти си по-голяма част от мен, отколкото подозираш, и искам да призная. Всеки ден, след като ме изпратиш до нас, аз сядам на креслото до майчката вкъщи, сядам с чаша вино и се заслушвам в тишината, докато се опитвам да си спомня всяка най-дребна подробност от деня, прекаран с теб. Може би съм твърде директна и не трябва да ти разказвам това. Честно казано, ако все още не си разбрал, то няма смисъл въобще да се опитвам. Затова и ти пиша това писмо. Оня ден сред люлиците исках да ме целунеш. Миришеха страшно силно и правеха такава гъста сянка, че ми се искаше да спим там с теб и светът така да се промени, че като се събудим да сме само двамата под ония храсти. Ти щеш да ме целунеш, нали? Ако не беше онази пчела. Като те ожили, реших, че не ни е писано да сме заедно. Когато извадих жилото ти го показах, ти не можеш да повярваш, че от толкова малко нещо можеш да умреш. После се засмях, когато ти казах, че понякога най-древните неща правят най-големите порази и аз пак поисках да ме целунеш. И ми се стори, че и ти искаше, но се обърна. Ти не ме видя как смачках търцето на мъртва пчела с пета. Иска ми се да е още жива, за да мога да убия пак, даже няколко пъти. Не знам как да ти обясня, че много е сложно. Казах ти, че обичам да си припомня моментите, прекарани с теб, но все си мисля, че ти не си сигурен какво искаш от мен. Пали си всяко дребно нещо, което ми донася спомен. Дори това плюшно мече, което ми подари преди толкова години. То още мирише на парфюма на баща ти, с който ти се беше напръскал. Защо? Тогава си мислих, че за да ме впечатлиш. Все още си мисля, че беше за да ме впечатлиш. Защото още тогава ми се стори, че искаш да ми кажеш нещо, но ни прекъсна Октомврийската революция. Помниш ли, че тогава те целунах по бузата? Тогава исках да ти кажа, че сигурно винаги ще се чувствам по този начин спрямо теб, но реших, че е твърде глупаво. Сега си мисля, че съм била права. И е глупаво, че не ти го казах по-рано. Обичам те и май това ще е завинаги. Вечно твоя, Дария. Скъпи мой Димитрий, много ти благодаря, че пожела да погледнеш писмото ми. Мислиш ли, че на Саша ще му хареса? Ти си истински приятел. Едва ли има някой по-верен от теб. Прегръщам те и ти благодаря за помощта. Целувки, Дария. Целувки, Дария. Димитри Сърпухин? Дария Евгениевна. Чувствайте се като у дома си. Какво?